Здравейте, лудаци! Днешното видео е на тема грижа за ногтите. Нека да започваме. Първото нещо, което обичам да правя, е да почистя ногтите си с лъкочистителят на Victoria Beauty и тампончетата на Lara Care, мисля, че се казват. И мисля, че клечките за уши на Softness. Нямам големи критерии за лъкочистител, искам просто да ми почиства хубаво плочката. Следващото нещо, което правя, е да ги почистя от долната част на нокътя. Използвам някакъв течен сапун, сода за хляб, клечки за зъби и клечки за уши. Смесвам содата и сапунът, топвам клечка за уши и почиствам ногтите си. Следващото, което правя, е да оформя ноката. Използвам ето тези продукти или по-скоро тези уреди. Първото нещо, което правя е да изпиля ногтите си с тази блок пила. Тя е от 6 стъпки, но аз обичам да използвам най-грубата стъпка, именно първа стъпка. Полирам ногтите си с следващата пила. Тя е също блок пила от 2 стъпки с бялата част. Ми по-харесва да полирам ногтите си. В много редки случаи използвам и ето тези две пили. Те са по-груби, но много рядко, както казах, ми трябват. Тези инструменти, които виждате, използвам за премахване на боклучетата ето в тази част на ноката, която показвам на екрана. Този инструмент използвам за да бутна кожичките, просто за да оголемя плочката. Използвам този инструмент, за да махна кожичките. Извинявам се, просто не им знам точните наименования. И последният инструмент, за да премахна сухата кожа. Важно е кожата да е суха, не омекотена, защото когато е омекотена, по-трудно се махат и по-лесно можем да разраним кожата. Следващото нещо, което правя, е да намажа плочката на нокътя, както кожичките, така и ръцете, с този крем на Bilka Collection с екстракт от бял грозде за ръце и ногти. Харесва ми кремчето, долу в описанието ще има малко повече за него. Както и цената. Следващото нещо, след като ми е изсъхнал крема за ръце, е да лакирам ногтите си с този топ лак или просто безцветен лак на Victoria Beauty. Харесва ми лакът, няма си номер, мисля, че ако има, извинете, че не ви го казвам, просто никъде не открих номер. Време и за лесното лакче. Нужните материали ще са ни ето тези тампончета, които ги видяхте в началото на Lara Care. Два лака по избор, трябва единият да е тъмен, другия светъл. Моят е този на Lancome, тъмният, т.е. е този на Lancome, на Bourjois от серията Lancome. Тъмносиният на Gabrini, 351 номер, розовичкия лак на Victoria Beauty, лъкочистителят, клечките за зъби и клечките за уши на Softness. Първо разклащам лакчето ето по този начин, тъй като става по-годно за използване и по-удобно наистина, по-течен и по-бързо изсъхващ става. Лакирам показалец със средния пръст и малкото пръстче, защото на другите два ще правим специална украса. Разбира се, тази украса може да направите където искате, на които ногти искате. Отварям си тъмното лакче и си лакирам вече пръстчето, на което ще правя орнаментите, но слагам повече лак, както ви сложих двоен слой преди. Следващото, което правя, е да взема тъмното лакче и да нанеса една линийка тънка в средата на нокътчето. Взимам си една клечка за уши и почвам да правя пътя на змийчето, така го наричам. Лакът седи супер готино и нежно. Правя го и на палеца. Надявам се видеото ми да ви харесва. Чао!